7 минути пасам времето, че днеска съм на площадката. Друга площадка. И да, сега чувам да видя една снимка. Помня ги обаче, всеки път се ги И аз всеки път гледам от рецепта. Да? Много ги помня. Ти бъде и пръци ми ги да ги видя и твоите. Чакай да покажа на хората. Тук пак, какво беше? Едно яйце, Едно яйце, че е малко бе. 12 става. И то големи. Не знам. Моята е новеца. Нищо. Здравейте. Айде хора, ако не сте ме чули, казах здравейте хора, ви боксерим и ето па съм Боян, шеф днеска съм на площадката. И друга площадка. Опа! Що падна ти бе? Марто? Това е брат, това е друго бебе. Дороги лъжица. Ще ви настъпя малки беб. Ох, бебчета. Залката е така спрасната. Една дупчица, друга. Марто, ти отива да се спускаш. Да. Отива да се спускаш. И вие, внимавай, ще паднеш. И да, сега ще спуснат тази. Абе, Боян, ще ме събориш, бе. И тогава отива да се спусна под тая пръв. Ама аз се спуснах от тук. Ето репа. Марти, стой там, искам да помахай. Кажи здрасти. Кажи здрасти. Я пак? Дядеш мат, братче. Сега трябва да скачим една бебешка Лука. Сега трябва да скачим една бебешка Лука. Как са луките? Да стобите ви аз път луките. Извините за черната картина, но това беше телеската, защото нямаше как да скача. Мисля, че съм много... Ето тук бях. Сега ще се кача на друго. Ето е люката отзади, защото бях я обърнал наобратно. И да, сега ще се кача. На това. Цялото. Не. Ето е това. И ето там Свети Валя, някакъв на един приятел и на мама. Си можеш във формата за мафини. Мама, махни. Според мен. Махни, Цвети. Слизай долу. Цункай ги. Цункай ги. Цункай ги. Не, удриша. Цункай я. Марти, цункай ги. Марти, не ми цунка. Вижда какъв сладър. Цункай, бати. Поне махни, махни. Я махни. Бабе, махай. Махай, Марти. Оп! И що се преди сега, бе? Не, че е, ма тя се...